Уважаеми зрители на моето предаване Свободни думи, което се излъчва всички наши фейсбук страници, в нашия YouTube канал и в нашата платформа www.press.com.bg. Ето, че дойде и най-сетне времето за така нареченото празнично предаване, това, което се говори миналия път, коледния брой и новогодишния брой на Свободни думи и последният брой епизод за 2019 година. Стартирахме формата само преди няколко месеца и то с съвсем инцидентно, от емоция, с сърце, едно коментарно аналитично предаване, което се превърна в доста гледаемо, за което много ви благодаря и се намери своето място в интернет пространството, в новинарското интернет пространство на Югозападна България, а и не само това. Обещах ви, че в празничното предаване няма да говорим за политика, за скандали, за интриги. Има какво да говорим, както виждате нашата агенция toppress.com и toppress.bg. Всеки ден бълва откритие по-скандални неща, които имат крещащи нужда от коментари и анализ. Но пред празници съм си казал, че няма да ви занимавам с политическо и бизнес и обществено напрежение. Напротив, ще отделя няколко думи за една малка кратка сметка. Медията ни се изявява все по-голям лидер в югозападният дял на страната. Топ преса започва да изминува все така нови позиции, за което съм изключително благодарен. Виждам вашата обратна връзка, виждам критиката ви, старам се да се поправим, не сме съвършени, но сме будни журналисти, будни медийни хора. Благодаря ви за цялата подкрепа, която ми оказвате в моето предаване и от името на Топ преса благодаря за цялото крепа на медията ни, рейтингите ни са в небесата, наистина сме една от най-четените медии. Няма да скрия, че до някъде това е и резултат от хубавата колегиална пасивност, но това си е тяхна сметка, аз няма да критикувам. Казах, че няма да критикувам, нито ще използвам остри думи в предаването Свободни думи. Сега, днес за финална, така за край на годината, ще пуснем останалата част от филма на Димитър Сертуров и музикантът Николай Румов, който правяше да го минал седмица, но чрез случайните глупости на някои местни кметове ни накараха да прескочим една седмица и днес да го пуснем. Мисля, че неговите свободни думи пред нашето предаване, свободните думи на един музикант, който ходил в света, на един интелектуалец, на един човек дал много на музиката, човек със завидна биография, са достатъчно мотивиращи, са достатъчно така полезни според мен за един страхотен финал на медийната година и на предаването на Свободни думи. Благодаря ви още веднъж за това, че ни подкрепяте, за това, че гледате това предаване, за това, че четете Топ преса, нашата онлайн платформа, за това, че четете нашите вестници, защото знаете, че нашата съвест не е от най-чистата, но винаги е била най-будната, което смятам, че в днешно време е най-важното да бъдем будни, да бъдем бдителни. Какво искам да кажа това нещо? Ще ви кажа, че нашата съдба е, медията ни съдба е медията, и подобяват работата на войник. Готов да убива, който не прави съвестта му чиста, готов да мачка в името на своята справедливост, в името на свободата и суверенитета на своята държава. Такива сме и ние. Употребяваме понякога неправилни методи, не общо приети методи, по-агресивни сме, но го правим именно защото трябва да се самопочистваме, както говорим, Бойко Борисов казваше, да сами да се почистваме къщичката. Благодаря ви за това, че подкрепяте нашите методи, благодаря ви за това, че заставате зад нашите каузи. 2019 беше много успешна година за Топ преса. Искам да пожелая в професионален план на Топ преса 2020 година да бъде още по-успешна, както виждате, даваме вече заявка за разширяване и в родопската част, не само в Западна България. Така че заедно можем да направим много. Нека продължаваме да се подкрепяме взаимно и да се слушаме в думите на Николай Урумов, който каза много топли, много човешки неща в втората част на филма, който направихме за него. С това искам да пожелая весели празници, искам да изкарате една невероятна празнична седмица с най-светлите празници, бъдни вече, Коледа, след това Нова година, да презаредите, да съберете сили, защото след Нова година ни предстои много съвместна екшън работа.
весели празници от мен, Весели Стаменов. Бъдете здрави и щастливи от екипа на Топ Преса. И не спирайте да търсите истината. Спасението е само в силата и спасението е само в истината. Благодаря ви още веднъж. Това е финала на това предаване. Гледайте и това е това. Продължение на 15 минути, а 15 години издавах, правих концерти всяка седмица. После даже зачастиха. Така стана с запознаността ми с Тони Кери от Rainbow. Едни музиканти немски ме чуха, харесаха ме на един концерт, поканиха ме да свирим заедно с него, откривах концертите му с мои авторски неща. Пак във връзка с това деца и горе, че да, човек, трябва да е активен, трябва просто да не сяда и трудно е да се уча. Защото искам да, те да послужат точно по темата мотивация, защото сега ще гледат много никакво мали хора. Никакво отчаяние. Постоянно трябва човек да прави. Сега някъде съм сигурен, там зад обектива стои един млад човек, който също има порив да пее, да свири. И обаче е само 7-8-10 спънки и било той семейна среда. Пак напред. Пак напред. Аз даже скоро имах среща с гимназията. Случи 100 годишна цел. Да, ние го отразихме. Поздравление за това. Благодаря. И, аз и харесвам контактното мислене. Не слушайте въжда с майка. Накрая, нали, казах. Да. Никого не слушайте. Слушайте себе си. Защото майка ми, примерно, да е жива и здрава, тя ми криеше китарата на времето. Нали? Заради нея завърши икономика, която беше изключителна загуба на време. Според мен, защото аз и като студент не съм спирал да се занимавам с музика нон-стоп. Моя род е отделчиво тук и там имахме култов случай подобен в това нещо, малко да разчупиме. Имам един братовчет, който е страхотен зограф, художник. Да. Той сега във Велико Търново, но така интерпретира, рисува икони. И като се прибира на село, го питат възрастен човек, ти какво работиш? Той казва, аз съм художник. Е, това какво е? Да, еми аз съм. Не, истинската ти работа каква е? Ти не бе, си, ама ти си рисуваш, казва от дете, точно така репликата. Ти си рисуваш от дете какво работиш? Еми, в Япония, в Финландия, гледат децата от малки. Ако той проявява интерес към това, те го насочат само натам. И стават гениални художници. Или гениален музикант, или гениален архитект. Или... Не е ли това истината? Да превърнеш любовта си към нещо в своя професия. Ами според мен пак това е тайната, се превръщаме в силни хора, защото ние успоредно с това, което правим и се борим всеки ден с подобен вид спънки и препятствия. Както казва Зорбас, героя на Никос Казанцакис, живота е да развържеш пояса и да се бориш. То няма лесно. Естествено. Тогава успехът е по-сладък, когато си го извоюваш. Абсолютно. Най-сладък е така. Никакви връзки, ама нещо, може ли това да бъде? Не, не, когато сам го направиш, просто си ставаш велик собствените си. Следиш ли твоите медийни така на материалите за тебе, статиите, интервюта, които си давал, гледах доста неща. Никой не те попита обаче за времето преди първият албум, преди скандалите. Да те върна в ранния год, седел, че в родния град. Кой е човека, който не мога да нямаш някоя музикална така икона, която да... Как стана така? Как се роди порива към музика? Знаеш, много интересен случай имам във връзка с това въпрос. Сега като се прибрах от Дания и си вечераме с майка ми веднъж. И тя ми казва, знаеш ли ти като беше на 3 години и така пак вечераме, нали, с баща ти и звучи радиото. И ти започваш да си така да си чукаш заедно с радиото и баща ти казва, виж го това дете, то чука абсолютно в ритъм, нали. В ритъм с музиката. И аз попитах майка ми, сега на тая възраст, защо ми го казваш ти на мене това? Не видя ли, че съм талантлив, музикален, нали? Не талантлив, но музикален от ранна възраст. Не можа ли мене да ме запишеш в консерваторията? А брат ми трябваше да отиде, нали, там. Както и да е. Мисълта ми е, че баща ми беше много голям певец, много изключителен глас. Даже много често така в молитви казвам, благодаря ти за тая природа, която е генетиката, която си ми дал. Майка ми също е много музикална, но то в мене си избиваше не знам от кога, може би в седми клас мисля или осми клас за първи път се качих на сцена, от тогава имах такъв афинитет. Кой е изпълнителят, който най-много тогава? Стиви Уондър е музикалната ми икона, но... Тук вече ме спечели. Стиви Уондър е просто една огромна планета от слънце, уникален талант, енергия, няма ден в който да не си го пусна. Но, аз много му симпатизирам Стиви Уондър и ми направих много голямо впечатление, ако се сещаш преди време, гръмнаха така едни музикални скандали за един семпъл, който спечели Евровизия. Да.
да. Който се оказа в много парчета. И, да. И български, и в световни парчета, и се оказа, че това е Семпъл Стиви Уондър. Естествено, това е изключителен цвук. Един детайл от него е създал цяла музикална верига. Няма нищо лошо в това, както Стинг да, каза. Да, всички каза заимстват от някой, което няма нали, лошо. Ще прекъсна да цитирам Пикасо, да. Който казва, че добрият творец копира гениалния краде. Да, точно така, че да, Пикасо мисля, че знае какво да го помогне. Но като малък съм мъкнах се с по-големите, тогава имаше едни магнитофони такива. Ролкови. И си спомням, че ми викаха Цепеленчето, някакви батковци, с които съм 5-6 години по-големи от мене. Тогава Цепелин бяха много така. Беше много хубаво време. Аз мисля, 70-те едно, както Стиви Уондър ми казва, 70-те бяха годините, когато се събуждаш с чувство за надежда. Което и тия хубави вибрации на 70-те създадаха уникални банди. Рок групи, Eagles, Цепелин, те са много да не ги цитираме. Стиви Уондър, безброй други такива шедьоври от това време. Аз си се мъкнах така. Там, където има музика, отивах си. С по-големите слушах. После представяме приятели с Томас Пространов, който докараше плочи от Лондон. Нали, той беше женен за англичанка и имаше предаване от BBC. Записвали сме по цяла нощ албуми на касети. Това си е нещо, което е вътре в теб и ти. Как да направим тогава обаче музиката да роди също това чувство да заставаме сутрин с надежда? Да убием апатията, последно време стреса взе изцяло обществото. Ми то зависи от човека. Ако човек, нали, ти даже спомена в начало, че се занимаваш повече с такива неща, пренебрегаш някои по-такива. Ами защото ние медиите, колкото и така неприятно да звучи, ние сме все пак един вид интелектуални търговски обекти, които предлагат това, което се търси. Да, но искам да променим това нещо и затова търсим и хора като тебе, които са така, за времето си нестандартно мислещи хора, които правят нещо извън така... Думата е баланс. Баланс. Да. Винаги можеш да отделиш време за музика, за изкуство и това много ще балансира. Не направо да си говорим преди малко за децата, които взимат уроци по пеене, по пиано, по китара, барабани. Защо? Защото ти храниш душата си по този начин и балансираш себе си по този начин. Ето беше репликата на вечерния спорт. Да храниш душата си. Не е ли, не е ли точно така? Да. Ако да. Душата ти е спокойна и ти си в мир с себе си и имаш този вътрешен баланс, а това е изкуството със сигурност може да го даде, ти си вече такъв по-устойчив и на всички останали неща, които ти заобикарат. Имаш някакъв си стъпил добре на земята. Аз даже когато не се чувствам добре, и нещо много подсъзнателно съм изнервен, няма причина да съм така. Взимам китарата, посвирам си, попявам си и някак си и се успокоявам. Изчистваш духа си от негативната енергия. Точно. А как реагира твой роден град, нашия роден град, Гоце Делчев, на всичко това, което правиш? Ами, радват ми се. Ти си всеки ден сред хората по улиците. Да, радват ми се. Нашия предварител разговор споменах, че ние сме приятели във Фейсбук и изключително положително ми действа твоите ранни снимки от сутрешния Гоце Делчев. Между другото, никога до сега не се беше сетил да снима рано. Той е 6:00. И то е много красиво. И то ти подвигаш такива кътчета, които аз винаги задавам въпроса на това. Гоце Делчев е ли Гоце Делчев на някакво място? Не. Тук съм. И истината е, че просто трябва да ставам рано с моя голден ретривър. И трябва да. Той си има неговите, нали, необходимостта да отиде тук и там. И на мен ми стана навик, и това е един прекрасен фитнес, да ставам сутрин преди изгрев, тръгаме с него и си избираме посока. В много случаи той си избира сам посоката. Или обикаляме целия град, или тръгаме горе извън града, на едни мои любими места по едни боири, където всичко е много чистичко, прекрасно. Така, миризмите са хубави. Такава любов говори за Гоце Делчев. Едни треви хубави. Да, ако говорим за, нали, примерно за трафика след това, като се закуся и тръгна да дойда от къщи до тук, продължение на 2-3 км, така имам доста инциденти. Даже инциденти съм имал. Не? Просто да. Културата на шофиране няма е. Само тя да беше някакво. Да, това е отражението. И на общуване също. За съжаление, това е много голям проблем, но днес ми е имен ден да не говорим за тия негативни неща. Да. Именно защото днес е правил този материал на твоя на имен ден, предстоят най-светлите християнски празници. Да. А,
как ще заредиш с надежда нашите читатели, нашите зрители? Това, с което, това, което винаги съм правил. Ще направя това коледен концерт. Имам две нови песни, които вече са факт и се въртят. Да кажем, че той ще бъде на 26-ти. На 26 декември в Дома на културата от 19 часа. Специален гост е, както споменахме, Момчил Колев от дуета Дони Момчил. Един страхотен за мен световен китарист Николай Карагеоргиев. Ще свири на сцената Александър Леков, бас-китарист. Много, много добър музикант. Жулиен Кутманов, кейборди. И ще има едни изненади. Две момичета ще бъдат бекграунд вокалистки, които са работили в чужбина. За сега не ги споменавам, за да бъдат наистина изненада. Много атрактивни, много добри певици. И едно малко момиченце ще изпее една коледна песен. Макар че и ние ще попеем няколко коледни песни. Това е общо взето, така, общо казано, нали, програмата за концерта на 26 декември. Надявам се, кмета ми е обещал лично, че се затопли залата много добре няколко дни предварително, за да е по-комфортно. И очаквам да се забавляваме. Страхотно. А посланието ти към нашите зрители? Посланието ми към зрителите е да намират този баланс, да не гледат само негативното, да успяват по някакъв креативен начин да намерят баланс между лошите неща, които се случват, и добрите, които съществуват, но трябва да ги така вкараме в съзнанието си и да балансираме себе си. И да са много щастливи по коледа, както аз наистина вярвам в магията. За вярата. За вярата на един музикант. Вярата е много важна. Вярата към Бог или към Вселената, и аз така, това е друга тема, но вярвам в Вселената, в Бог, който е навсякъде. Трябва да вярваш и в себе си, тъй като Бог и в нас самите. Да, Бог. Да, да. Бог или Вселената, или както и да го наречем, тая огромна сила, тя е навсякъде. И хубаво е да вярваш в нея и да си благодарен. За да обобщиме, човек трябва да вярва на инстинкта си, да залага на сърцето си, да. На това, което извира отвътре. Абсолютно точно. Да ампутира предразсъдъците и да действа смело. Много, много точно казвам. Много ми харесват изразите ти средства, беше. Благодаря ти и аз за това. Благодаря ти за това. И надявам се, това няма да бъде първото и последно. Винаги интервью. Сте добре дошли тук, да. По повод и без повод. Даже следващия път го дойдете, ще си посвириме малко. Добре. Така се позабавляваме с всички видове инструменти. Запомнят. Или аз ще ви посвиря. Ето ние да искаме няма да го стане така. Не, нищо не се знае. You never know before you know you know. Това е любимия ми американизъм. Мога да опиташ и кажа, виж, това ми харесва и да почнеш да се занимаваш с музика. Да. Така че... Изключително много ти благодаря за това, че стана пред нашата камера. И аз. Едно голямо благодаря. И аз благодаря. Великолепно.